дами и господа, Йордан Атанасов, Ангел Башников, втори в състезанието. Йордане, бяхте до един момент в битката за победа. Здравейте на всички. Да, бяхме в един момент близо до Миро, но най-вероятно си мислиха ничи на борба с него, той не е с нас. Така че когато той реши да се събори времената, моментално ги събори и предната стана голяма. Но искам да благодаря на всички, че толкова много ни подкрепахте по отсечките. Просто като си погажеш и като видиш всеки да маха и да пляска, това ти дава много голям стимул. Благодаря. И на последно място искам да благодаря на организаторите и едно страхотно състезание. Благодаря ви.